И така, какво става, хора? В днешно ще играем на Grow a Garden, защото виждам, че поредицата с посяването на сидове от лайкови абонати за сега се получава и мисля да направя един пълен видеоклип. Но преди това имам съобщение към Джандъл. Брат, ако искаш, аре ми се обадиш да съм админ, плиз. Един Candy Blossom оставлям и да ми дихнеш. Че ми трябва. Добре, да почваме. Както казах, абонирайте се канала с камбанката и за Дани, и за Калата. Това е моя граден за сега. Нека да ви го покажа от тук. Имаме огромен Sugar Apple. Само да видя колко струва. How much is this worth? Добре, ще го продам. Така, имал съм и повече, просто си похарчих парите за разширяването на гардена ето тук. И от другата страна ето там, ето тук. Значи започваме. Започваме с най-бейсик нещо. В принцип, ето тук имаме картофи, но сега съм ги залиняваме. Така, тук са доматите. Тук са строуберите. Тук са блюберите. Те има някои, които са фриз, нали, защото аз не ги взимам от много време. Тук имаме много дървета от гренапали. Имаме фейжоа, не знам как се произнася. Пишете ми в коментарите, ако знаете как. Тук имаме пинк лили. Тук имаме pineapple seeds, pear seeds. Имаме една Blood Moon кутия. И нека да отворим да видим какво ще ни се падне. Падна ни се нещо много готино. Мен ми харесва. Ще го сложи някъде. Така. Ето тук имаме какао seeds. Тук имаме киви. Дърво на киви. Тук имаме bell pepper. Още един bell pepper. Авокадо seeds. И тук имаме канталуп. Анталупи. Тук имаме още едно какао, още едно киви. Имаме блуд банана. Още един блуд банана. Имаме каулифлауъра. Имаме дърво на банани. Имаме кактус. Приклипир. И имаме още едно дърво на кивита. Имаме тук много дървета за кивита. А тук имаме към 3-4 дървета с шугарапали, които ми помагат доста за Summer Harvest евенти и да си ги взимаме и така и да ги продаваме. Защото как виждате, сега съм не в много добра форма в парите, но както и да е. Нека да видим къде да сложим ето това нещо. Нека преди това да си посториме ето така. Пишете в коментарите тия работи как се сторят. На мен са ми супер сложни. Не, хора, наистина пишете в коментарите, защото са ми супер сложни. Ето тук ще сложим ето това нещо, за втори път го имам. Какво правиш там, бе, броски? Брод се помисли за Butterfly. Тук само май няма да се минава, нали? Не, ми дава си се, бе. Много яко. Нека бързо да отидем до Cosmetic Shop, защото трябва да видя едно нещо. Има ли го? Нямало. Има Campfire, Mover за 20 милиона, торчове за 800к, Bring Stack, които са ефтинки. Имаме Rock Pile и друго интересно. Отиваме в гардена да посадим малко стробери сидове.
Само да кажа, че сидовете, които слагам във видеята, не се броят за предизвикателството. За предизвикателството ще качвам само шортове. Нека да си посадим така строберите в градината. Така, готово. Имам карцидове, които са ми за предизвикателство. Но... ето тебе. Ще сложа фламингото. И отивам да продам блюткивито. Нека да видим колко ще струва. 4 милиона и 300 стабилно. Нека да го продадем. Вече има 66 милиона шекълс. И да видим какво има в Seed, защото преди малко ми излезе, че има нови сидове. Нищо интересно. Ще вземем един Green Apple Seed. И айде едно томато. 6 стrawberry-та. Колко му е? Вземем стrawberry-тата. Tomato seeds. Слагаме тук. И сега нека да видим нещо. Окей. Фак. Нищо се казва. Не, нищо се казва. Иска да казва да се. Нью-Йорка, Пинчет, Петко, Доначерта 0807 375 чекълс. Ето този. Този има бедна градина. И затова нека да направя нещо. Ще взема така няколко авокадота и няколко банани и ще му дам няколко банана. Виждаш ли ме? Ехо. Дръж. Дръже! Щом не го искаш, ще го дам на Stitch 123 евро. Калистибери, рафлейса и има манго. Хора, препоръчвам да ви направите тази стратегия. Като влезете в сървър, може да пратите покана за приятелство на всички хора и така ще имате голям френдбуст, ако ви приемат поканата за приятелство и после просто ги грамувате. Ако влезете в същия сървър с тях, дори да не са ви приятели, пак ви дава френдбуст, така че ви препоръчвам да го направите. Само така. И взимаме така. Взимаме така. Няма си караме. И къде червен шугар. Той ще гръмне. Хора, вижте. Горящ шугар. Нека да видим на колко струва. С две мутации. How much is this? Не е по-добре от The Big.
беше урапал, който беше 800к. Само да направя един ASMR кадър с новата ми клавиатура, нека да чуем. Този има много лош гарден, ще му взема доматите, ако може. Понеже няма какво друго да правим, ще продължа този епизод до тук. Ако ви е харесал, може да оставите по един мощен лайк. От мен, бай-бай. Абонирайте за канала с камбанката, не знам дали казах, защото съм тъп. Но знам какво съм казал и мен, бай-бай.